Къде? Да, това е другата тема, която ми се иска да засегна. Избрахме я заради големия ни син, защото той още от тук беше свързан с медиите, както и аз, нали? И аз бях свързан с медиите. Значи, един много интересен момент, ако мога да привлека вашето внимание, беше, значи, Александър, малкият ни син, тогава беше малко момче, но он вече се интересуваше от кино. Любимият му сериал беше Twin Peaks по това време, а пък любимото му нещо беше да ни затвори с мен и майка му в хола, да угаси всякаква светлина и да ни пуска Twin Peaks с червените завеси, които се развяват, нали, излиза Боб там, нали, джуджето, нали, да ни плаче. Нали, той беше малък тогава. Но тогава, докато правихме вестник Видеосат, той вече разбираше така от заглавия, кинозаглавия и такива неща. И аз там в вестник Видеосат имаше една малка колонка, в която най-новата информация за най-новите филми, които излизаха в Холивуд, нали? Да, и там пишехме, а пък я черпихме от една руска програма Мир кино. Защото естествено нямахме директно нали, информация от Холивуд. Нали? Обаче от Мир кино имаше едно предаване за най-новото. Примерно този филм Диеч, Острието, което на ръба, който върви в момента по някои от вашите канали с Алек Болдуин и Антони Хопкинс и Мечката. Нали? Този филм, ние бяхме едни от първите, които съобщихме, че такъв филм е излизал. Може би след това филма да е дошъл тук след година, видеокасетата или DVD-то да е излязло след още повече време, но ние във вестник Видеосат съобщихме едни от първи за него, както и за много други заглавия. Нали? Защото чакахме тая програма Мир кино, тя да като каже, нали, ние аз нали седнал и до мен е малкия, нали, пишем там на един лист и после го вкараме във вестника. Абсолютно прясна информация, директно от Холивуд. И той, заради неговото увлечение по киното, отидохме в този район, като знаехме, че там наблизо, на един час път, нали, по магистралата на север се намира Холивуд, нали, който обаче нали, се оказа, те трябваше да учат гимназия, там записахме ги в гимназии, те тръгнаха да учат, изобщо всичко тръгна паралелно и много бавно. Бавно. До тия големите компютърни сървъри, нали, до големите системи, до хубавата работа по специалността, още беше много рано. Нали. Какво правихте в началото? Твоя милост? Какво се занимаваше? В началото естествено, че тръгнах веднага по интервюта. Защото знаех едно нещо, нали, че тя ни прекъсва да ходя по интервюта. Тръгнах и по курсове компютърни, за да видя какво става. Добре, при положение, че тук си преподавател, там отиваш на компютърен курс. Защо? Това е съдбата на много хора, които са с зелени карти, без ясна представа какво става там, без някаква компания, която да помага и да опосредства реализацията, без пък да не говорим лоби някакво българско, подобно да кажем на индийското или на някой друго лоби, което поема новоприсигащите и ги реализира. Но това... Така ли правят индийците? Точно така правят и това са процеси, които са минали преди доста време там. Даже те вече само са се реализирали, че даже са се върнали обратно в Индия и оттам си работят. Значи сега в шатите в момента, ако ти се повреди телевизора и дигнеш customer service телефон, примерно купил си телевизор току-що, поврежда се нещо, дигаш customer service телефона, човека, който се обажда от другата страна, нали, може би едно 75-80% вероятност е да бъде физически да се намира позициониран в някоя друга страна, Индия или пък на друга страна като тази, тъй като това явление аутсорсинг вече е минало отдавна там. Ти тук преподавателя по компютри? Да, преподавателя по компютри отиде шипмент в един електронен завод, където шипмент, значи експедиция на готови изделия. Готовите изделия бяха най-различни електронни платки и моя милост трябваше да върши една операция залепване на етикет, удряне на печат, въвеждане в една база данни. Ако някой номер съвпада, там имам и една Smart Activity, която там, ако нещо съвпадне, нали, трябва да го поправя в базата.
и нареждане и експедиция по целия свят на тия карти. И 150 хиляди пъти like that. По този начин. 150 хиляди пъти. Залепване, щампа. Но пък тръгнаха нещата, защото, между другото, семейството ми, просто съм доволен от всички тях, защото не само аз правих такива усилия, всички те правиха такива усилия. Всички с трудност, и двамата ми сина, и съпругата ми, учихме, ходихме, курсове, чудеси, докато тръгнат нещата. Но така е, когато ти отиваш без предварително да си разучил там какво става и така нататък и така нататък. Но цялото това нещо продължи около година и половина. А имаш ли момент, в който беше много тежко, носталгията? Или просто бяхте решени да... Абсолютно. Носталгията се изразяваше по най-различни начини. Тя и до ден днешен си стои. Абсолютно. Сега единствено по този начин фиксваме, че по един месец или малко по-малко от месец успяваме да прекарваме в България. Но България си е всеки ден с нас. Първото нещо сутрин с прегледа на местния печат е да прегледаме и българския местен печат. Да видим какво става. Добре, човек, живеейки там, не живееш ли повече с проблемите, с всичко това, което се случва в Щатите? Или просто не можеш да... Да. Да отделиш това, което се случва тук? Точно това е разликата и това аз си го възприемам, може би, като един минус, че трябва повече да си приобщавам така. Но вижте, аз все пак отидох доста възрастен там. На колко години? На 41 години, т.е. мене половината от съзнателния ми живот, горе-долу, беше си тук. Аз тук съм си формиран личност. Те не могат толкова лесно да направят от мене човек, който изведнъж да остави всичко. И те го разбират това. Шефовите ми, колегите му, даже те го appreciate-ват това нещо в мене, защото това е един различен човек. Индивидуално. Един различен човек, индивидуално си... Добре, а при синовете ти много по-лесно. Мене се иска някой път да се зароля, аз да се превърна, защото виждам, примерно, българи, които са по-млади момчета и момичета, че те много се стараят да направят произношението, с жестовете му, с всичкото на някаква менеджерска длъжност, и да станат просто, да изглеждат. Никой да не може да каже никой. Вие спомняте Ралица Василева от CNN. Тя беше до такава степен усвоила маниерите на една журналистка и произношение и имидж си беше създала, че тя стоеше много по-добре от редица техни журналисти. Но аз това нещо още не мога да го направя, не знам минус ли ми е, плюс ли ми е. Синовете ти по-лесно ли се адаптираха? Моля? Синовете ти. Да, като всеки по-млад човек, по-лесно стана при тях, но и те потърсиха не пътищата на обикновения този стандартния американец, потърсиха по-свои пътища. Да продължа с Movie Making, с любовта към киното на Александър. Той